Обявяването на независимостта на 22 септември 1908 г. е важен акт в българската история, който слага успешен завършек на повече от 30-годишната борба за политическо равноправие в международните отношения на възстановената след 500-годишно робство българска държава. Още от самото начало на изграждането на българската държава и формирането на нейните институции, страната се стреми към самостоятелно решаване на съдбата си. Най-голямо доказателство за това са освобождението на 3 март 1878 г. и съединението през 1885 г. тогава, когато княжество България и Източна Румелия се обединяват. С този мултимедиен проект вие ще можете да се запознаете накратко с най-важните исторически фигури и събития, стоящи зад акта на българската независимост и неговото международно признание. Ще ви бъде разкрита и същността на това събитие, като се анализира всеки отделен етап от неговото протичане и по този начин ще се допълни разказа за българската независимост, като се покаже нейното значение днес и за бъдеще. Възстановяването на българската държава върху част от българската етническа територия през 1878 година не реализира изцяло българската национална програма от края на Възраждането. Съгласно Берлинския договор от 1 юли 1878 година, създаденото княжество България е васално на Османската империя. Поради това върху него остава да тежат редица икономически, политически и дипломатически ограничения. По-важните от тях са да заплаща ежегоден данък и част от държавните дългове на Турция. България няма правото да създава редовна войска и военен флот. Всички търговски и мореплавателни договори, подписани от Турция с други държави, остават в сила и за княжеството. Режимът на капитулациите даваше редица привилегии на големите западни държави, наложени от Турция, задължителни и за България. Според член 4 на Берлинския договор на едно събрание от български първенци, свикано в Търново, се предоставя правото да изработи преди избора на княз органически устав на княжеството. В учредителното събрание вземат участие 229 представители, от които 88 по избор, по един депутат на 10 000 души, 117 по звание, 19 назначени от руски императорски комисар и 5 представители на учреждения и дружества. Депутатите отхвърлят всички текстове от руския проект, които повтарят ограниченията на Берлинския договор и възприемат названието Конституция, присъщо на независимите държави, вместо органически устав, характерен за васалните. Пътят на българската държава към независимостта е бавен и продължителен. Той се изразява в постепенното отхвърляне на отделните задължения спрямо сюзерена. Успехите в икономическата, политическата и културната сфера през първото десетилетие на 20 век укрепват окончателно самочувствието на българската буржоазия и я потикват към отхвърлянето на унизителната зависимост. През 1908 година се засилват противоречията между държавите от двата блока, Антантата и Тройния съюз. Те все по-определено си оспорват влиянието над важния Балкански полуостров. На 11 юли 1908 година избухва Младотурската революция, която още повече усложнява обстановката. Австро-Унгария има намерението да анексира Босна и Херцеговина. Междувременно в Цариград става така наречения инцидент Гешов. Българският дипломатически представител не е поканен на гала вечерята на 30 август 1908 година по случай рождения ден на султана. С това младотурското правителство подчертава подчиненото положение на България. От София реагират остро. Иван Стефанов Гешов е отзован от Цариград. На свой ред Високата порта също изтегля своя комисар от българската столица. Така в българо-турските отношения започва криза. Балканите стават център на нова дипломатическа активност. На свой ред правителството на Демократическата партия, начело с Александър Малинов, подкрепен от обществеността в страната, взема решението да обяви независимостта. То обаче не е осведомено за тайните преговори между Фердинанд и австрийският император Франц Йосиф. На срещата между двамата, българският княз поставя страната в услуга на австрийските планове.
Монархът се съгласява българската независимост да се провъзгласи преди анексията на Босна и Херцеговина от Австро-Унгария, с което поема отговорността България първа да наруши Берлинския договор. И спомените на Тодор Хлебаров от 22 септември 1908 година. Щом стигна влака при спирката Трапезица, негово височество, облечен в мундир, обкичен с всичките си ордени, слезе и се запъти пешком, сам съм ниничек, подпираш се на бастон за Асенова махала. На път през Асенова махала до църквата, свети 40 мъченици, той се спря най-първо на тъй наречения Владиков мост, построен на река Янтра. Погледите на всички бяха обърнати към пътя на гарата, откъдето се очакваше височайшият гост. В този момент се зададе цяла верига от файтони, карани много усилено. Ето ги идат, се зачуха гласове. Всички помислиха, че това са очакваните гости, обаче голяма бе изненадата на гражданите, като видяха, че файтоните вместо за царевец извиха път към Асенова махала. И стана ясно, че царят и министрите вместо да слязат на гарата, слезли на спирката при Трапезица, гдето е нямало нито един посрещач. По волята на незабвения цар-освободител, великият братски руски народ, подпомогнат от добрите ни съседи, поданици на негово величество румънския крал и от юначни българи на 19 февруари 1878 година сломи робските вериги, що през векове оковаха България, някога тъй велика и славна. Въодушевен от това светло дело и за да отговоря на държавните нужди и народното желание, с благословението на Всевишния, прогласявам Съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство. И заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ни акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България, да живее българският народ. Издаден в древната столица Велико Търново на 22 септември 1908 година, 22-та година от нашето царуване, на първообразния със собствената ръка на Негово Величество, подписано Фердинанд I. На 22 септември 1908 година в историческата черква свети 40 мъченици в старопрестолния град Търново, България е провъзгласена тържествено за независима държава. Страната де юре става суверенна и се издига в царство. Българската независимост обаче трябва да получи международно признание. Положението на Балканите се усложнява от анексията на Босна и Херцеговина. Един ден след провъзгласяването на независимостта на България, Австро-Унгария окупира двете провинции, а Гърция присъединява остров Крит. Най-сложен се оказва обаче българския въпрос. Големите държави отказват да признаят извършения в Търново акт. Създалата се оплетена обстановка, правителството на Александър Малинов тръгва по пътя на компромиса. То се съгласява да плати на Турция 82 милиона лева обезщетение при условие незабавното признаване на независимостта. Претенциите на Портата обаче са много по-големи. В този момент се намесва Русия. Тя предлага да поеме изплащането на исканите от Турция 125 милиона лева откуп за българската независимост, като приспадне тази сума от турския дълг по контрибуциите от освободителната война. А България се задължава да изплати на Русия 82 милиона лева, като плащането се извършва чрез заем с Руска държавна банка. Тази успешна финансова операция разчиства пътя за признаването на независимостта. Последните опити на Австро-Унгария и Германия да попречат на увреждането на проблема са парирани от енергичната намеса на Русия и нейните съюзници от Антантата. На 9 януари 1909 г. Турция признава официално независимостта на България. Веднага последва признаването и от страна на великите сили. Провъзгласяването и признаването на независимостта е акт с прогресивно историческо значение за развитието на България.
Укрепва се позициите на монархическия институт. Фердинанд става цар и активизира ролята си в политическия живот на страната. Актът на 22 септември 1908 година е символичен, завършващ акт на българската държавност, на утвърждаването ни като държава, като фактор на Балканите и в Европа.